Аз сивата почна да свиква, бе. Не бяга като много. То не е просто работа да гледаш приятели. Не е само вода храна. Най-лесната е да че... Има... Easiest and maintenance, почти maintenance free са пушките. Има не maintenance free, има maintenance, да. Лайната трябва да се чистят. Тая трева... Трябва да я сменяме, да я фърляме в компоста и друга да служи. Мариче! Колко са тихички, любов? От няколко дена нито един съсед не разбра, че какво ще имаме. Дева тук, дева тук. Не да се хвани, да. Е годно. Това сега, трябва да го изчистим. Те ще пият. Спокойно. То няма вода, ако? Има, как да няма. Може да притесняваш, бе. Спокойно.
Имаш дървото, а? Много яко ти падна вода. Влезеха вътре. Нахвалиха супер. Доплина. Доплина вънка. Какво е това?
Та па не яде хляб. Яде панкреса, портфул. Добре, това ще избяга при съседите, да знаеш. Да, много фърка, бе. Няма. Няма да се притесняваш, че е стар хляба. Ядат ли тия хляба? Да. Седат вътре. Да, най-дебел пък как върче. Обръщай на камерата да наблегне.